Заекът и костенурката. Един ден заекът срещнал костенурката и се присмял. Ха-ха! Ти си най-бавното животно, което съм виждал. Обидена костенурката му казал. Хайде да се надбягваме, да видим кой е по-бърз. Обзалагам се, че ще те изпреваря. Заекът се разсмял. Сигурно се жегуваш, но съм съгласен. Да видим кой пръв ще стигне до отсрещния склон. И като казал това, хукнал с все сила, оставил костенурката далече зад себе си. След малко спрял и се обърнал да види дали костенурката се задава. Докато е чакал, доспало му се. Помислил си, че спокойно може да си подремне. Легнал под едно сенчесто дърво и затворил очи. След време костенурката минала покрай спящия заек. Вървяла бавно, без да спира. Когато заека се събудил, тя вече наближавала финалната линия. Той хукнал все сили, но не успял да я стигне на време. Така костенурката излязла победител в надбягата. А поуката за вас, мили деца, е: не разчитайте само на вродената си дарба. Нужна упоритост и постоянство.